Израел не е решил как ще отговори на безпредседентната ракетна атака и нападението с дронове от страна на Иран. Това стана ясно след продължилото с часове заседание на Израелския военен кабинет. Според анализатори, израелските министри Бени Ганс и Гади Айзенкот са се застъпили за бързи действия, но телефонният разговор на президента на Съединените щати Джо Байден с министър-председателя Бенямин Нетаняхо е довел до решение за отлагане на отговора. На свой ред президента на Израел Ицхак Херцог заяви, че страната не търси война и че е необходим баланс. Бих казал, че последното нещо, което Израел търси в този регион е война. Ние се стремим към мир. Ние търсим мир. Много пъти сме постигали тази цел в региона. Според неназовани източници на Reuters, администрацията на президента Байден и високопоставени членове на екипа му по национална сигурност са казали на колегите си, че Вашингтон няма да участва в ответни действия срещу Иран. На свой ред иранският лидер Ебрахим Райси заяви, че, цитирам, всяка нова агресия срещу интересите на иранската нация ще бъде посрещната с по-тежък отговор. По-рано Йордания привика посланника на Техеран, след като стана ясно, че страната е прехванала ирански безпилотни самолети в своето въздушно пространство. От своя страна държавите от Г-7 осъдиха нападението и заявиха, че ще работят заедно за стабилизирането на ситуацията в Близкия изток. А генералният секретар на ООН е, Антонио Гутериш заяви, че организацията и странните членки имат споделена отговорност да ангажират всички засегнати страни, за да предотвратят по-нататъчна ескалация. The East is on the brink. Близкият изток е на ръба на конфликт. Хората в региона са изправени пред реалната опасност от опустошителна пълномащабна война. Сега е моментът за деескалация. Междувременно, израелските отбранителни сили заявиха, че след оценка на ситуацията ще мобилизират около две бригади резервисти за оперативни дейности в Газа. Ходът е с цел защита на Израел и сигурността на цивилното население. А по-рано Хамас отново отхвърли предложение за прекратяване на огъня и сделка за заложниците по време на преговорите в Кайро.